Здравейте, уважаеми зрители на Реалност. Вие сте с Код Хиот. Като ви казваме здравейте, от сърце ви желаем да здравеете. Без излишно да преигравам, без каквито и да е монолози на фристайлер Рака Макафон 100 лет навънка, искам с огромно удоволствие да ви прочетя нещо, да го монтирайте. Така съм го казал, прочетя нещо от последната книга на моят гост. Хората, които са добре с очите, веднага ще разберат кой е той. Ще прочета, ще ви го представя, но започваме с монолог от новата книга на Калин Терзийски «Аз и Бог». Нещо много любимо, което се чете и на неговата премиера наскоро. Готови сме, колеги. Какъв е начинът да очерниш и да компрометираш някого? Ами естествено сексът. Това да речем, че Бил Клинтън започва три войни, които ще загинат хиляди невинни хора, милион, скоба от мен, не прави впечатление на никого. Но това, че една зряла жена, млада и хубава, му е лапнала блипшката и то без да бъде принуждавана, това е най-обсъжданото и вероятно най-порицаваното нещо. Поне от апологетите на този мръсен стар садистичен морал. За тях войната и убийството са си нещо добро, а дори малко секс, ако не е добре прикрит, под параваните на лицемерието, разбирайте доброто старо семейство, а всички тия подли неща веднага причиняват желание за линч. Нали така? А тя? Да, така е. А аз? Сексът е натоварен с толкова сатанинска, чудовищна злоба, че няма накъде повече. Аз помълчах и замислен тръгнах в друга посока. А всъщност, естествено, има някой основание човек да се ограничава, защото ако не се ограничава, просто ще се отдаде само на секс. С огромно удоволствие ви представям авторът на «Аз и Бог» Калин Терзийски. Драго ми е. На мен ми е още по-драго, защото при мен, при нас, при вас... Ти не знаеш колко ми е драго. Но не драго чая, с уважение към драго. Това е психиатър. Това е художник. Това е сценарист. Това е автор на любими скетчове на Китодар. Като почнеш от майната. Каналето. Човек. Вселена. На предпоследното ти представяне на книги, картини майка ти ми показа, прекрасна ти майчица ме дръпна на страна, с Синтия бяхме и ми показа твои картини още от преди първи клас. Гения си е гений. Днешният гост е гений. Носител, млъквам, защото има много какво да кажеш, но трябва да кажем, че твой талант се оценява по света. Ти си носител на Европейска награда за литература 2011, къде ти я връчиха? Франкфурт? Значи, тя се казва Европейската награда за литература. Ще членува. Членуването, защото тя е единствената на Европейския съюз награда общо европейска за литература и е скорошна, както и скорошно явление е Европейски съюз, който е на цялата европейска територия. Нали? Преди е бил от 6, 12 и колко държави, но сега наистина и тази европейска награда, освен това... Тя е за има за, кой за, да ви обича. За всички страни без Русия, включително вече и Украина и така нататък, т.е. не е само на Европейския съюз. Въпреки, че е инициирана от Съюза на писателите, Комитета на писателите на Европа, Асоциацията на книгоразпространителите на Европа и на издателите, европейските издатели, както и от Европейската комисия. Случи ли се стандартното? Преди тази награда ти някак да не те харесва човек, но след тази награда, вече като са те оценили вече навънка, айде да и тук повече внимание. Нали? Това ли е? Преди не, не, но след не. Ами, благодаря ти за да този откровен отговор. Има такова нещо. Книгата «Има ли кой да ви обича?» е написана, разказа «Има ли кой да ви обича?» е написан. Това е първия ми сериозен разказ. И хоп награда. Не, първия ми сериозен, той е за книгата «Има ли кой да ви обича?» Европейската награда, но тя е създавана, разказа е написан в един офис, покрай който днеска минах и в него, в същото пространство отиваше Евгений Минчев. Wow. Светът е толкова малък, а беше офис на Слави.
Да. Там стоеше Ванката като някакъв херцог, дори като ерцхерцог, да. Ванка, и държеше реквизита. Да. И там няколко човека пишехме едно радиопредаване за Дарик с много добрия хуморист Емо Йотовски, също лекар и много добър писател. Аз със сигурност пропуснах нещо. Ти в това интелектуалното предаване Стани милионер, ти също си правил сценарий на Кой иска да бъде не богат? Не, не Стани милионер. Писал съм въпросите на Иван Гарелов в... Но съм... Вод на доверие. Вод на доверие, но съм... Пак интелектуално предаване. Да, аз съм работил в толкова много предавания, че просто ми се завива свят. А знаеш, че масово не се мога. Знае? Ти си в образа на доктор, психиатър, писател, бухем. Еми, какво ли не? Просто... Художник. Един човек, хвърлен в водовъртеж, си представи при това с вода, която се сменя от много гореща до ледено студена и той се спасява както може. Та да довърша за Европейската награда, защото имам натраплива невроза. Значи Европейската награда се появява 2009 година. Обаче аз, точно в тази година, аз издадох тази книга, която е създавана в най-тежките години на живота ми, когато нямах работа, пиех ужасно много, бях точно бухем, но такъв умираещ бухем. Една скоба, Хемингуей го питат, журналистка, как пишете толкова хубаво. Той казва, няма нищо по-лесно. Кървиш и сядаш да пишеш. Точно за това ставаше въпрос. От 2000-та, когато написах Има ли кой да ви обича, до 2008 година бях написал тия разкази. Те бяха много повече, но аз ги издадох в няколко книги. Първата, която издадох всъщност в 2009-та, беше Има ли кой да ви обича. Тя беше с разкази, които много хора бяха чели тук и там. Но никой не беше казал... В медийното пространство публикува си списания. Аз пишех, за да изкарвам все пак по някой лев, за да не пия само на вересия в тия години, което беше тежката съдба на един истински писател, без никаква подкрепа от никъде, просто живееш наистина автентичен живот. Умираш всеки ден, събираш по джобовете някакви стотинки и си купуваш най-ефтиното пиене. Беше кървиш. Страховито просто. А има ли парична стойност тази европейска награда? Да. Някакви кинти дадоха ли? 10 000 евро, доколкото си спомням. Съвсем прилична си бе. Еми, заслужил си сега. Да, но когато излезе книгата Има ли кой да ви обича, все пак направи някакво впечатление, защото аз вече бях направил... Не, тя беше излезла, нали, и две години по-късно получи наградата. Исках да опиша в полза на зрителите, така и на тяхната просветеност, да усетят, макар че те го знаят много добре, колко различно е оценяването на едно нещо спрямо от това доколко официално е оценено. Разказите, аз ги пиша от 2000-та до 2009-та, получават отзвук сред тесен кръг от свестни хора, които разбират от литература. Споменати си до болка винаги откровен във всичките ти интервюта и представения, които са уникални представения прави на литературни произведения. Това е човек, който помага на млади и на попораснали поети и художници. Той е one man show, stand-up, култура. Исках. Няма как да не забележа да излиза, че ти изглеждаш много добре, ти спортуваш. Да, натрупал си мускулна маса, така че пиенето не е единственото нещо, с което ще те асоциират и един от най-добрите ти романи е алкохол. Отдавна не пия. Това е един от ключовете към успеха въобще, защото наистина написването на страшни неща, т.е. толкова сурови и автентични, е свързано с тежкия живот, а той е свързан с алкохола. Но ако продължиш така, просто ще умреш сам и неизвестен и много малко вероятно и да станеш известен. Просто трябва да се намери някой, който да свърши цялата тая работа, да бъде активен, да те промотира. Това е огромна случайност. Само да обобща и да се включа, можем да кажем, че не е нужно да проверяваш всяка една локва колко е дълбока, за да, да провериш. Нали? В България ние сме си продуценти и
промотъри. Много... Точно това ще да кажа, че... Ти в момента сам се издаваш. В България да очакваш някой велик, прекрасен човек, до това се е случило, да каже какъв гений се е родил, трябва да го подкрепяме. Това е... Не разчитайте, млади хора. Случва се, обаче... На мене ми се е случвало, между другото, Виктор Пасков. И виж колко е приятно така да видиме българския характер. Виктор Пасков написа в една статия в Труд преди много години, но той пишеше тия статии, защото водеха престрелка с Карбовски непрекъсната за младите и старите, кои са да най- ужасни, старите са комунистически. Това е готино за читателите. Това, между другото, защото не беше на ниско ниво, беше на едно доста приятно високо ниво, макар че доста заядливо, като имаш предвид какви хора водиха този спор. Да. И Пасков показа тогава какъв дипломат е всъщност и в добрия и в лошия смисъл. И беше написал на Карбовски задочно, естествено. Карбовски не е никакъв поет. Но виж, в обкръжението му там наистина могат да се намерят някои. Тома Марков прилича на един Незвал, който е голям поет. Да. А Калин Терзийски е уникално явление в българската литература. И аз абсолютно неизвестен човек. Това беше просто камък в градината на Карбовски, когато кажеш на някой, че приятелите му са много голяма работа. Да. Самия той е пълен нещастник. Но нали, ти е камък и ти почна да градиш една солидна основа. Но наистина, той не го е казал човека без симпатия към мене. Да. Но на мене ми даде такова огромно вдъхновение, едни такива думи, каквито ще да са, добрите думи, т.е. по какъвто и повод да са... Не преувеличени, не ласкателство. Ами, за какво точно пък мене да ме ласкае? Той е искал да ухапе опонента си Карбовски, но едва ли го е казал без да има някакво основание. И тогава ти поникват криле и тогава вече наистина, особено когато не си го търсил така да е от куртуазия, и беше прекрасно. По същия начин си с Европейската награда, когато изведнъж се казва за една книга, че тя е такава, хората казват, това е изключителна книга. И ти се смееш и казваш, чакайте, бе, това беше пред очите ви години наред. Не, да. Много повече. Какво гледах? За това зачекнах тази българска черта, да, че да. То може би не е само българска, но те признаят навънка. Не е само българска, но при нас е много ярко изразена, защото сме със самочувствие на малки и незначителни. Доколкото знам, това Захари Карабашлиев ми го е разказвал, Иван Вазов, великия. Почти не е имал такъв интерес, вкратце го разказвам, към Подигото. Издава се в Англия, дига се шум по медиите и тогава вече става лавината тук, нали, вече патриарх. Винаги и обръща вниманието на един Иван Вазов му се е случило. Ние сме царе в тази дисциплина, но Маргарет Тачер е казала, аз ако и ще и по вода да хода, ще кажа, тая не може да плува. Нали, българите сме царе в точно в това. Нали. Това какъв е, бе? Какво е направил? Глупости нищо не е направил. Да се върна към твоя комедиен талант, защото откакто се спретелихме, аз разбрах, че ти седиш зад много сериозни скетчове, сериозни оттам, много че... Много сериозни смешки. Пръскат от смях. Аз споменах Китодар за майните, имаш и други неща. О, да. Примерно... Ама ти го правиш на всяко едно представяне. Гордея с тия момчета, Зуе Кайрачков, да. Това беше пълна лудница. Това беше тогонята предаване. Пълна лудница беше силно и то... И Тоторутка и Силвестър участваха. Да, в продължение на година и половина ние поддържахме едно доста добро ниво. Аз искам да се знае повече за комедийния ти талант. Защото че си писател, много художник, бих се радвал да се възвърне вкуса на хората към комедията и към... Гледа ли си Краля на комедията на Скорсезе? С Робърт Де Ниро. Да. Върху това нещо построиха новия Жокер. Съгласен ли си? Гледа ли новия Жокер? Да. Съгласен ли си, че не случайно Робърт Де Ниро участва? Хоакин Феникс. Велико. За това а приписват на Парцалев... Прекъсваме с уважаеми зрители. Ма така на трябва. Парцалев приписват, че как беше, хумора е сериозно нещо, не можем да караме хората да се смеят на глупости.
Хумора е едно от най... А той наистина е от най-великите българи, според мен, защото той е, някой ще каже, той стана смешен с особения си много сладък диалект. Не е точно така. Аз съм гледал около 40 пъти Зехта Радки. Това е такъв култ. Това е просто наистина Шекспирова комедия. Разкошно, разкошно. Такъв актьор просто. Защото много от другите български комедианти са били просто така нахакани и доста арогантни хора, които преповтарят малко или повече Бай Ганю и всичките му... Твоето желание за по-хубава реалност, все пак сме в шоуто реалност, е да се върнем към добрия вкус. Не само за хумор. Ами хумора е, може би, най-високият цвят на човешкия ум, на остроумието. И хумор всъщност винаги има. Няма как да изчезне от едно общество, обаче е добър индикатор за това. Това, на което се смеят хората, е добър индикатор за нивото на хората и нивото на културата в едно общество. Самият ти си на такова ниво, че самоиронията ти е толкова присъща, което е също признак. Тя е най-могъща самозащита. Да, и ако я владее, човек е недосегаем. Защото искат да те уязвят, обаче ти си го направил много по-добре от тях. Сам си се водех едни семинари, не спортувах. Един корем съм отправил. Той има още много какво се желая. И по същия начин излизам пред стотици души и казвам, извинете ме, че съм сложил раницата отпред. Ха-ха-ха. Спирам да се пред... Гледам ги хора, притесняват се, че оплешевяват ми. Имаш правилен череп. Лъсни го това кубе. Направи от дефекта ефект. Да. Кажи ми за последната книга. Това е последната книга. Един въпрос ти задал бързината. Сам се продуцираш, сам се реализираш. Не. Или не тук, точно така? В момента не, защото когато става въпрос за роман, не бих все още го направил, защото издателството си е институция, така в него работят сериозни хора. И аз с Лексикон, въпреки проблемите, които сме имали във времето, стиснахме ръце и заработихме доста добре. Значи аз се бъркам с тази книга. Тази книга това ми е много любимо сам. Твое четиво. И твои рисунки. Това беше времето, в което бях решил да се справям изцяло сам с всичко и продадох не малко книжки от това малко, но наистина симпатично книжле. Много симпатично. Правил съм си корицата, подреждането, редакцията, корекциите вътре, избирането на хартията. На телевизията и този комикс ми е много любим. Само че художникът тук е друг. Художника, обаче... Човек трябва да държи на традицията, на собствената си традиция, на приемствеността във времената. Когато започнах да работя като хуморист, това беше 96-та. Защо да спирам? Сега имам една готова смешна приказка, току-що съм я довършил. Но 96-та, започнах 98-ма година, вече бяхме окупирали най-големия по това време хумористичен вестник, който се казваше Луд труд. Той беше един от трудовете. И вътре аз там влезнах наистина в среди, както се казва, в среда. Редяхме се на една опашка, характерно по-български, да наредиш на опашка големи писатели. Нали? Примерно Станислав Стратиев, Виктор Самуилов, е такива хора и си се редат на опашка чинно и си чакат хонорарите. И аз стоях сред тях и се чувствах велико. Въпреки, че и на тях леко се подигравах винаги. Примерно Дончо Цончев. Защото той беше
много мил човек, с типично хемингуевски пенис към нещата, нали. Аз убих най-голямата скална ярябица, която аз изпържих, защото аз пържа най-добре ярябици, убити от мене. Ето пък от него си видял как не трябва да се прави. Нали, той беше така. С него сме пили в продължение на 4 дена. Маратон. Но в това време с професор Габровски, който сега управлява Пирогов, ние ходихме на упражнения, на лекции и се връщахме в едно заведение на графа. Тоест отивахме, повода да се срещнем беше да си разменим един учебник. Ние бяхме в една група. Нали, защо трябваше да си разменяме учебник, не знам, но се срещнахме в това заведение, бай Дончо, седнахме, пихме 4 часа. Петък срещу понеделник. Отидохме си и след това, не си спомням дали сме преспали по няколко часа и след това на упражнение, но след това веднага отидохме пак. Той продължаваше. Така, т.е. ние ходихме 4 или 5 пъти, той беше там и продължавахме. Беше велико. Като млад спортуваш, ли? Сега си надупал мускулна маса, имаш си мускулна памет. Като от 16 годишен, явно бухема и спортиста в мене са се... Ръката, да. Не знам какво са направили, но явно се редуват за сега. Много бързо влезе във форма ти, от 2 години те гледам. Спортуваш. Ами, различни периоди в живота. Значи аз преди... Поотеснява ти я в бицепсите, да, бухемската... Да, преди да... Джон Ленънка. Ние се познава... Не. 2014-та, да речеме, аз бях стройничък, слабичък, слабоват така, но спортувах доста, повече тичах и повече правех такива аеробни и така нататък неща. И ходех изключително много, над 10 км всеки ден. И защото усетих, че вече не мога да тичам толкова много след един запой от година и половина, който целият български народ наблюдава в медиите. Преди 4 години наистина беше доста страшно, но това е... Някакъв... Не, приемам себе си като стихия, която те... няма стихия. Как да... Ако психиатъра в мене и психиатрите биха казали, това си е заболяването ти. Да, така е. Но би го нарекал стихия. Стихия. Творящ. Когато отмина и когато се справих, за 2 месеца започнах да се изкачвам, спрях всички лекарства, апропо. Трябваше да пия 4 лекарства само за сърце, а за черния дроб бяха... Аз ги спрях и почнах да се качвам пеша до 7-я етаж по 7-8 пъти на ден. И оттам нататък вече третия месец тичах 3 км, на 6-я месец тичах по норматива за бодибилдерите 3 км и дигах тонове. После почнах да намалявам тичането и да дигам по-тежки неща и затова станах и малко наподобяващ на момчетата от 90-те. Батка си. Но в това има нещо симпатично. Добре, като казват мутри вън, аз казвам мутри вътре, литературата. Добре, ти, да. Един от безспорите ти бестселъри, алкохол с авторство с една прекрасна дама, не е ли време и за... Дай работно заглавие за штанги, фитнес, това, между друго, защото аз, мускули. Освен алкохол, съм експеримент. Всяка моя книга, голяма, роман, е писан заедно с дама. С автор. И този съавтор е изключително важен. В аз и Бог е Кристина Криси Крумова, много добра поетеса. Аз съм започнал. Премиерата ти беше стилна, съобразена с физическата дистанция. Имаме минутка и половина. Ти си една вселена. Ами нека да кажем за романа. Мислех да ти задам въпрос, но най-актуално ще бъде за аз и Бог. Може да се намери в... В добрите книжарници, както се казва. А може ли с посвещение да си ги взимат от теб хората, което е... Може да ми ги поръчват дори и на мене във Фейсбук, защото разполагам с 10 на 15 бройки, а мога да взема още... 15 бройки профили ли? Ти имаш профили, имам 2.
Имам два, защото се запълниха. Два профила, защото се запълниха всъщност вече и двата. Спокойно да ми... могат да си ги поръчат с... Може и от мене дори, но аз имам ако ги поръчат на издателството, аз понякога ходя, дори могат да, така, да проявят инициатива да си поръчат лично, т.е. лично послание, ще отида в издателството и ще им подпиша лично книга. Но могат да те потърсят в социалната мрежа. Може и така. Искам да ти благодаря. Аз неусетно минаха тези 25 минутки, 30. Няма как да не дойдеш пак, гост. Няма как да ми откажеш. Няма да откажем. До тогава ще са събрали въпроси. Е хора, това, което се опитах да водя разговор, постарах се да те видят в една друга светлина. Ти блестиш през цялото. Ти винаги си блестял. Ти дори си в кълта, пак блестиш. Ето там се блести най-силно, защото човек, когато е на тъмен фон, качествата дори сам си ги забелязва. Тогава обобщаваме. Бъдете като слънце, бъдете като Калин Терзийски, светете в кълта, без да се калят. Благодаря ти.